Дяве зрители, аз съм в а, този древен занят повече от 40 години смело мога да кажа, че до сега аз поне не помня един контролен орган в държавата да се е дискредитирал сам по толкова беззошив, безсрамен начин, както Комисията за защита на конкуренцията. Тези хора, особено в последно време, а, направиха няколко а, а, постъпки и няколко, с няколко решения, за които станаха тотално засмях. Те не разбират ли колко са абсолютно неадекватни и как, как решенията им по един и същ казус взимат обратне решения и, и на кого смятат, че, че, че правят впечатление? Разбира се, правят впечатление на Бойко Борисов, че му каквото, каквото кажат управляващите, това очевидно изпълняват. Фрапиращ е примера с нова телевизия, Милиардера, Чех, ето го чех, отказаха чех да купи нова телевизия, че нова телевизия ще трябва да стане прекалено силна. В същото време същата нова телевизия беше разрешено да, да я купи Домочиев. Не само да купи нова телевизия, а към нова телевизия да добави и нови радия и телевизионни канали, сайтове и т.н това не довеждало до заплаха за конкуренция на всичкото. Отгоре разрешиха към цялата тая топордия да се прибавят и вестниците на Певски да бъдат включени в сделката. Смях в залата от всякъде. Отделно това на Еврохолд, когато, когато не се знаеше от този запис, че Бойко Борисов се е, се е заканил на шефа на Еврохолд, че тъй като не го уважаваше, го разкатае, те отказаха на Еврокол да купи чест. Само, че като стана скандала с, а, а, с записи на Бойко Борисов, изведнъж Казека взе точно обратното мнение. Госпожа Ненкова, шефката на Казека, верно, че на времето, още от времето на столична община, била юристка услуга на Бойко Борисов, верно, че е майка на депутата от ГЕРП Александър Ненков, е интелигентно отворено момче. Наистина тая жена не усеща ли Наистина не, не усеща ли какви са, как, колко абсурдно е поведението на а, органа, който тя ръководи. Да добавим ли тук за жалката и смешна присъда към Хиполент за нарушаване на конкуренцията след всички тия истории, за които а, знаете. Но в цялата тази история има нещо още по-желко, има нещо още по-нагло, защото с такава наглост на управляващи през последните 30 години, аз се сблъскам за пръв път. Тази седмица парламента взе решение на същия този състав на КАЗИКА да удължи мандати с още две години. Същите наши послушни хора... Абсолютно смешни и жалки при изпълнение на своите задължения. Им се удължават мандатите с още две години на всичкото отгоре с разрешението за още 7 години от 5 на 7 с промяната в закона ще мога след две години за още 7 години нов мандат. Ей, Богу, наистина не мога да си представя по-голяма наглост от страна на управляващите, като тези, да подкрепят по този начин един тотално дискредитиран орган. В подкрепа на това, което говоря, вижте само на няколко думи от бившия депутат Петър Слав, който завчера гостува в предаването на Люба Колезич по същата тази тема. В момента това, което се прави за мен е изключително скандално, защото един действащ орган с мандат, който му изтича, те не откриват нова процедура, която примерно да позволи да бъдат преизбрани тези хора в рамките на една отворена процедура и други кандидати. А те просто казват на тези, ще им добавим още ни две години към мандата. Матевна. Това за мен а, има всички елементи на противоконституционност. А, директно противоречи на няколко основополагащи принципа на, в нашата конституция, части от елементите на правовата държава. Предвидимо, стабилитет. Да. Те технологично е възможно при така много мело бораване с сроковете заложени в конституцията, а, това нещо да се спре. Нали Вижте за какво става. Не им дреме на управляващите от нищо и от никой и не се спират пред нищо и очевидно няма да се спрат пред нищо. Те продължават да ни се подиграват и да ни се, и, да, и да се гаврят и да ни се не просто изпливат, а изкращат в лицето. Още нас казвам а, и ще кажа, има едно единствено средство, едно единствено спасение и това спасение а, е там на една дата на а, 4 април както би трябвало все повече хора да разбират. Друго спасение няма и, и, и не може да има. Уважаеми зрители, Бойко Брисов е все по-неадекватен и все по-жалко звучи по неговите обиколки, с неговите успехи и т.н. Аз не знам това правителство да се е докоснал до нещо и то да не се е срутило в пряк или преносен смисъл. Сега само два факта ще ви кажат. Знаете, че следим всяка седмица как е вакцинирането. До сега ние сме твърдо на последното място на брой вакцинирани, на глава от... на процент от вакцинираните, на глава от населението. Последната таблица от тая графика, от тая седмица, доказва, че пак сме на последно място. Предпоследния е с почти два пъти по-добър резултат от нас. Ние сме с 0,03 вакцинирани от глава на населението. Предпоследна е Латвия с 0,5, два пъти по-добре от нас. Чехите са на 18-то място с близо 4 пъти по-висок резултат. Румънсти са на 8-то място с 5 пъти по-добър резултат. Пети са полезни с Пети малко пъти по-добър резултат. Гърсти се на трето място с шест пъти близо по-добър резултат. Словакия на второ място с шест пъти повече вакциниране на глава от населението. Малта води а, с 0,42. Така че каквото и да говорят тези а, наши управници, каквото и да а, а, се оправдават фактите, цифрите са нали се жалка история, не могат и с това да се оправят. Още един а, проблем, за който ви говорим от а, самото начало. Знаете, от 1 декември така страшно се изпъчи господин Борисов. Край пълна диверсификация с азерския газ. И до този момент, месец и половина, след 1 а, януари продължават в сайта на Българ Трансгаз нулите да са си нули, което ще рече, че а, до 10 21 година нула кубически метра азиатски газ е влязал в България по тръбите на Българ Трансгаз. Нула сяло, нула нищо, което тези зловещи нули продължават да си стоят и Българ а, Трансгаз, а, знаете, че имахме доста сериозна кореспонденция с тях, но вече казаха, че ни отсвирват и повече с нас няма да контактува след като Илья Василев на попита Аджиба къде отива, кой го продава, кой го препродава, има ли, има ли е, такива е, посредници при продажбата чужбина на Азерския газ? само че Малчани е. Това е положението. Уважаеми зрители, сега в следващите минути ще разберете какво значи майсторска, професионална, журналистика, тъй като темата е Олаф и най-вече шефа на Олаф. Първо да видим едно видео от юни месец 2019 година, когато новия шеф на Олаф, който от 2018 е на този пост, отива при господин Борисов на среща в неговия кабинет. Само да да кажем, че 2018 по време на конкурса за шеф на Олав до финала достигнаха и Вайло Калфин и този господин, след което Ивайло Калфин загуби финалната битка с него, според Григор Здравко, когато чухме преди малко, защото господин Борисов е отказал от подкрепа за Калфин. Дали е така или не? След малко ще чуем, защото в нашото студио ще бъде самия господин Калфин. Но днес в медиите, не в медиите, а в 24 часа има материал, посветен на работата на Олаф И вижте сега как двамата автори на материала, как описват господин Шефа на, а, на Олаф. И, а, така, Олаф се ръководи от 61 годишния финландец Виле Итала. Той е бил евродепутат до 2012 година, след това член на Европейската сметна палата, от 2018 шеф на службата за борба, с борба с изламите, чиято централа е в Брюксел. Точка и край. За тези, които така не знаят подробности, казват ми, да, всичко е нормално. Само, че. Къде е тънкият момент? Тънкият момент, че господин Итала е бил а, евродепутат от и, а, името на Европейската народна партия. Дайте Брюкселския документ, само че ако се напише, че, че е Евродепутат от Европейската народна партия може лесно да се навържи тогава, че дали пък не е полина на Европейската народна партия не, не е някаква стиковка, направена с българската прокуратура или с българските управляващи и господин Итала, така че да бъде ударен президента а, с, чрез скандала с джиповете. Ето го. А, така че от 14.7.2009 до 2012 той е в групата на Европейска народна партия Християн Демократи и така нататък. Само, че това а, така, разсе, разсеяли са се или може би просто не са наясно авторите на материала, но не и е се. Ние така напомняме. А отиваме към един друг днешен материал. Един друг днешен, днешен материал. На цели две страни си господин Тома Биков е цъфти в Вестник Друг верен страж на правителството. Нашия гост, роден Еди, кой си така, досието на книги. Повода е, че е издал нова книга. Работил е като журналист и политически анализатор, съучредител и член на управителния съвет на Института за дясна политика, там където шеф е Харизанов. До 2017 е съветник е в Министерски съвет, където отговаря за коалиционната политика и държавната администрация. През 2017 е избран за народен представител от гражданската квота на ГЕРБ в 44-то Народно събрание. Само, че и тук авторите се разсейват, леко се разсейват, пропускайки, така както на сайта на БНТ Кошлук е пропуснал да пише, че е работил и в телевизия Алфа, но не и се. Само, че в Википедия, като кликна, дори аз са Катия, какво чита? През 2012 влиза политиката, като става съучредител и член на Националния съвет на движение България на гражданите, което е оглавено от първи български еврокомисар Меглена Кунева, водач на листата на движение България на гражданите, в Бургас на предсрочните парламентарни избори. След неуспеха на движението през 2013 участва активно в създаването на реформаторския блок. След като се дистанцира от реформаторския блок, става съучредител и член на управителния съвет на института за дясна политика. С създаването на института се обявява за коалиция между ГЕРБ и реформаторския блок. След предсрочните избори през 2014 във второто правителство на Бойко Борисов е поканен за съветник на Министерския съвет, а след това а след това е и кандидат Д-2017, е кандидат за депутат от гражданската квота на Керб в 24-ти избирателен район София на 26 март 2017 е избран за народен представител. Така леко, само че всичко това, което ви изчетох относно тази негова малко неприятна част от биографията се пропуска в труд. Да не говорим, че като, като кандидат-депутат от неправилната партия, той иска да бъдат арестувани Бойко Борисов и Светан Светанов. Така че това е положението. Така се прави модерна журналистика, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, отдавна исках да и искам, разбира се, да направя интервю с брати Бабокове или поне с пламен Бабоков или поне с пругата му, защото знаете, че по един доста дебелашки начин тя беше оприличена като авторката на уния снимки с пящия Бойко Борисов, авторка на снимките на кюлчетата. Бойко Борисов, без да споменаваме, те описа като една прекрасна госпожа, която нали той там допуснала в своите покои. Чудех се, защо Пламен Бобоков запитан от Цънцарова, коя е Мата Хари. Той не, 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 нищо не каза конкретно по случая. Ядоса се на а, лъжеца Бойко Борисов. Така че след това мина доста време. А, и изведнъж тая седмица, след това, че се появи голямо интерес с госпожа Бобокова в а, Дневник. Интересно е, че с, с сумати думи са изговорени за работата на фундациите, които тя ръководи. Разбира се, най-интересното част е най-накрая, така се прави, най-интересното се остава най-накрая, когато става дума за Мата Харичета, дословно. През изминалите месеци в жълти издания, едно от които е, е проправителствена позиция, е, едно от които са с проправителствена позиция и близко до властта, излязоха публикации, които ви свърза с премиера Бойко Борисов и ви посочат като жената, снимала в спалната му в правителствената резиденция. Вие сте матахари, както Борисов нарече жената. Отговор, не. Точка. Боя се, запитайка, че не задавате въпроса на правилния човек. Въпрос: а вие познавате ли Бойко Борисов? Отговор, всички в България познават Бойко Борисов. Въпрос: как си обяснявате, че ви замесиха и ви свързаха с този случай? Отговор, несъмнено, това е част от цялостната атака, цялостната атака срещу моето семейство и бизнеса на съпруга ми и брат му. Както вече казах, оставаме с усещането, че някой се опитва да им пришие чужда вина. Нещо такова се случва <към> и тук. Въпрос. След като твърдите, че не сте вие Матахари, защо едва? Сега го казвате? Защо не излязохте да го заявите порано в първите месеци след публикациите? Отговор! Никой до момента не ме е търсил за отговор. Не мисля, че трябва да отговарям на тиражирани вношения по жълти сайтове по тема, в която не се припознавам като участник. Въпрос. А прокуратурата разпитва ли вие по тази проверка? И внимавайте за отговора. Отговор на госпожа Бабокова. Не, не са ме търсили. Да повторя ли пак въпроса, уважаеми зрители, на журналистката. А прокуратурата разпитва ли е по тази проверка? Отговор. Не, не са ме търсили. Въпрос. Защо се съгласихте на това интервю? Отговор. Защото трябва да се говори за положителните примери, когато става дума за частните музейни практики и обществото да разбере важността на това да ги има. Противно на всички режирани мнения не съм се крила. Също така по време на пандемия в началото на миналата година всички спазахме изолация и социална дистанция по чисто здравословни причини. Все пак успях да посетя няколко чудесни естени културни събития. През септември миналата година направихме ми прекрасна изложба с фестивал за съвременно изкуство «Процес пространство», посветено на Кристо, Христо Явашев и на партньора ми във фундацията Димитър Грузданов и двамата починали през 2020 година. Изложбата в галерия Русита представи постери и журналистически текстове от кореспонденцията им през 90-те години на 20 век. За съжаление, когато хората се притесняват за живота и здравето си, културата е последното нещо, от което се интересува точка край на интервюто за дневник на госпожа Христина Бабокова. Само да кажа, че а, относно интервюта с тях и с нея съм говорил и с а, адвокатката и Лучева, и с пиарката на фамилия Уважаеми зрители, много е хубаво, че госпожа Бабокова каза, че не тя е мата Хари. Но това, което е зловещото, което каза, че тя не е разпитвана от прокуратурата. Ние питаме още веднъж, пратихме писмо преди няколко седмици до Бойко Борисов. Кога най-после ще признае коя е мата Хари? До, до кога ще я е ослушва и ще се крие като да не каже какво и няма да каже, защото мата Хари е ключа към разкриване на сумата неща, защото това може да му коства кариерата, и той много добре го знае. Ще, защото така наречена Мата Хари, като каже кюлчетата и златото са там ги намерих, не съм внасил нищо, всичко си е там и там си е от край време. Ами ако се окаже, че трите пъти, през които е заснемано, са заснемани шкафчетата на Бойко Борисов, ако една и съща шкафчета, то това си, че аз съм го виждал и трите пъти. Поправим тогава. И той много добре знае какво прави и добре знае защо си трябва. Както и прокуратурата. Виждате, прокуратурата очевидно ги е страх да попитат за подозрените като мата, харе ще могат да кажат неща, които. А, да не се търсим, защото ще се закванем. Нали? Знаете на, на руския главен прокурор чай какво беше казал. А ви да, да примаете как разследваме, че да, да не попаднем на, на, на нас. Си. Питала ли прокуратурата господин Борисов, коя е Мата Хари. И там няма отговори и на този въпрос. Така че виждате, Ви, господин Борисов виси на косън. Прокуратурата може да приключи с политическата му кариера за, ако не секунди, за няколко часа. Стига да иска, разбира се. По, по сумата и начин и способи. Само, че как да поиска? Как да поиска? Били като близнаци, си, който скоро се беше изразил някои хора в повърховете на държавата.